Здравейте, вие сте с неделната част на обзорното технологично предаване Апдейт в ефира на Bloomberg TV България. Аз съм Елена Кирилова. Днес ще ви срещна с Методи Георгиев, който е съосновател на стартъпа ChatHala. Компанията предоставя на търговците възможността да анализират покупките, предпочитанията и историята на сърфирането на клиентите. Преди това обаче сме ви подготвили любопитен материал на колегите от Bloomberg. Както ви споменахме и миналата седмица, Мета пусна услуга, която е заплаха на Twitter и носи името Threads. Каква е ролята обаче на известните личности в платформата? Вижте сега. Вие сте човек, който помага в разказването на истории. Как брандовете разказват историите си в новата платформа? Какви са игровите форми? Колко различно виждаме да се развива всичко? Страхотен въпрос. Виждам как брандовете схващат, че това е различна медия. Няма изображения, няма видео, а вместо това има текст. Така че трябва да вземеш доста интелигентно решение как звучи гласът на твоята марка. Много от брандовете са силно ентусиазирани, защото в момента всичко е забавно, позитивно. Няма ги троловете, колаките от другите платформи. Факт е, че присъстват брандове като American Eagle, Wendy's и да следваш техните история забавно. Имам чувството, че сякаш се връщаме в отминалите времена на социалните мрежи, когато хората се вълнуваха да отворят приложението и да видят какво казват хората, какво казват брандовете и, разбира се, какво казват творците, включително и звездите. Само да допълня, че докато пътувахте към студиото ни, Марк Зукърбърг актуализира информацията и вече 70 милиона души са в платформата Threads. Интересното е, че самият той заяви в Threads, че няма да говори за монетизация, докато не постигнат 1 милиард абонати. Очевидно това е един от най-скоростните стартове на апликация в историята и определено е много вълнуващо да се наблюдава нейната траектория. Но нека да видим постигането на прага от 1 милиард абонати и какво ще се случи тогава. Мисля, че милионите скоро ще станат милиард. Как гледате на възможността за монетизация и как ще я постигнат, докато претендират да са в Fediverse, да са централизирани? Дали рекламите ще останат в приложението и ако нещо се споделя и в други платформи, рекламата да не се споделя? Какви дискусии се водят? Скоро се върнах от международния фестивал на рекламата Lions в Кан. Там Алвин Боулс беше представен като новия вице-президент на Мета и в момента той следи какво ще правят брандовете на техните платформи. Във всички приложения като Instagram, WhatsApp, Facebook, Blue Sky, но всъщност всички се опитаха да разберат как ще бъде интегрирано. Как ще използваме приложението и кога ще можем да купуваме реклама в Threads с оглед на ангажираността на потребителите и целевата реклама. Всички тези въпроси предстои да получат отговори, защото те искат да изградят наново ангажираността, да изградят аудиторията. А ако говорим за звезди, то аз определено ще последвам Еухенио Дербес. Той е най-големия латино актьор, комик и се вълнува да се включи в Threads и говори за начините да ангажира своята аудитория на различни езици. Така че ако говорим за брандовете и опита им да схванат кога да се ангажират, то мисля, че ще трябва да изчакаме и да видим какво ще направи Мета, защото те искат да се уверят, че това е безопасно пространство, че създават позитивизъм и забавление. Стартъпът, който ще ви представим днес, носи името ChatHala. Той позволява на онлайн търговците да сключват сделки много по-бързо, като използват по-малко ресурси, съответно и време. Какви бизнеси имат най-голяма полза от решенията и доколко изкуственият интелект ще промени тези решения? Разговарям с Методи Георгиев, който е съосновател на компанията. Вижте повече. Време е да ви срещнем с поредна страхотна българска компания, която развива бизнеса си у нас. Мой гост е Методи Георгиев, който е съосновател на ChatHala. Здравейте и добре дошли. Здравейте. А за начало, кога и как се появи компанията? Компанията се появи съвсем наскоро, преди може би около 2 години, но идеята се зароди в края на 2019 година. Аз до края на 2019 бях в корпоративния свят и направих решителна крачка да излеза от него.
И с Ангел Кръстников, мой приятел и колега дълги години, мислихме в каква посока искаме да направим нещо, което да бъде от една страна технологично, от друга страна да има бъдеще. И някакси електронната търговия е естествения избор в тази посока. Да не говорим и за последствията, след това дойде и COVID, който пък допълнително разви електронната търговия. Защо тогава стартирахте след COVID, въпреки бума по това време? А не, ние стартирахме преди COVID. Идеята се зароди, както казах, в края на 2019-та. Отнени, може би, около половин година да дискутираме, да построим архитектурата, това, което искаме да постигнем. А чисто юридически, всъщност, преди около година и половина-две се появи компанията ChatHow, на която сме съоснователи, а пък аз съм и представител и управител в България. Какви по-конкретни услуги предоставяте? ChatHow се стреми да предостави една до голяма степен уникална интеграция на WebChat, на аналитики, на аналитични данни, както и на роботизация, като целта е да подпомогнем търговците в онлайн платформите за електронна търговия да освоят WebChat като успешен канал за реализация на техните продажби. Добре, колко клиенти имате на този етап? На този етап имаме може би около 200 уникални сваляния на платформата. Ние тепърва започваме и стартираме. Като целта ни е до края на годината това да станат около 500 и да бъдат активни ползватели. А как финансирахте тази идея, след като излязохте от корпоративния свят? Обърнахте се към инвеститори или? До този момент изцяло с инвестиции на основателите, на нас самите, тъй като ние вярахме в идеята и инвестирахме време и средства, за да го постигнем. Съвсем наскоро Vitusha Ventures се включи като първият ни пресид инвеститор, за което сме изключително благодарни, най-вече заради доверието, което изгради в нас. А какъв е размера на инвестицията, която получихте от тях? 50 000 евро. А за какво планирате да ги ползвате? Тези пари ще бъдат използвани за допълнителна разработка на платформата, тъй като ние сме достигнали до едно ниво, но тук нататък имаме още път да извървим и за маркетинг. А следващата стъпка в финансирането каква ще бъде? Нека да стигнем до следващата стъпка, но там се целим в доста по-голяма инвестиция, което означава, че ние трябва да свършим много работа от наша страна. Пазарите, които таргетираме, са Северна Америка и Европа, на първо място Северна Америка, изради размера, изради развитието на онлайн търговията. Наши клиенти всъщност са малките и средни търговци в онлайн сферата. Като нашата амбиция за в бъдещето всъщност да адресираме и големите онлайн търговци. А да, това исках да ви питам, какви бизнеси реално имат най-голяма полза от вашите решения? На този етап ние даваме едно доста ефективно решение, което е и ценово доста приемливо за малки и средния бизнес. Все още сме много малки, за да таргетираме големите онлайн търговци. Искаме първо да се докажем. Искаме да покажем ефективността на нашата платформа, която е изключително полезна за малките търговци. Тя позволява на търговците, на търговеца, като абстрактно понятие, но и на търговските агенти, всъщност да проследят историята на крайния потребител, да видят какво той е пазарувал. И чрез чата, още докато си чатят, всъщност да видят и сърфирането в момента на потребителя. Като тук, може би искам да обърна внимание, че те имат три неща, които се опитваме основно да адресираме. От една страна това е историята на потребителя, на индивидуалния потребител, така че търговеца да знае от какво се интересува той. Втората стъпка е, когато той влезе вече в онлайн магазина, да може да търговеца да вижда какво сърфира крайния клиент. А третата стъпка или третата гледна точка, която е изключително важна за търговците като бизнес вече, не само като продажби в момента, това е аналитичната част, която всъщност дава различни сечения, било то демографски, географски, отраслови, така че да могат по-правилно да адресират ресурсите си в техните търговски дейности. А как се събират тези данни, които анализирате и предоставяте? Чрез всички тулове и механизми в онлайн пространството.
Ние събираме тази информация, агрегираме я. Има достатъчно такива възможности. Агрегира се след това всъщност. Ние не сме единствените, които агрегираме тези данни, разбира се, но плюс е, че още в уеб-чат тула той може да бъде аналитичен, а пък вече от бизнес гледна точка е изключително важно дълбочината на анализите, които даваме, които смятам, че нямаме кой знае каква конкуренция в общо използваните такива платформи. Но колко потребителите откликват на тази интеракция с чат-ботове? Това, което статистиките показват, е, че между 57 и 77% всъщност от потребителите или не биха влезли в сайт, който няма уеб-чат, или не биха повторили влизането си, ако не получат достатъчно бързо всъщност информацията, която искат. И тук идва ролята на чат-хала, всъщност агента да може да предостави на време и точната информация, която е необходима за крайния клиент. Това спомага всъщност и работата, ползването на уеб магазините, на онлайн магазините от самите клиенти. Има ли възможност реално за някакъв хибриден модел, в който изкуствен интелект ни дава някакви данни, синтезирани, анализирани, и след това човек поема комуникацията с отделните потребители предвид техните заявки и нужди? Тук е въпрос на избор и от размера и целта за оптимизиране, защото различните бизнеси имат различна насоченост в оптимизирането на техните ресурси. Те могат да използват чат-бот, а могат да използват и търговски агент. Всъщност една от следващите стъпки е много вероятно да бъде използването на чат-GPT или пък алтернативен тул. Да, как гледате на какъв тип инструменти, изобщо очаквате ли да променят изконно вашата работа? Със сигурност ще повлияят. ChatGPT се появи, за нас се появи след като вече бяхме изградили архитектурата, но ние го разглеждаме като възможност, защото той е уникален. Това има много спорове за това колко е полезен, верен и така нататък, но всъщност нашето мнение е, че всичко зависи от структурираните данни и качеството на данните, които той използва. А доколко би било ограничение това, че чат-ботове, типа на чат-GPT, в крайна сметка имат някакво чисто времево ограничение, в което те са обучени с данни за последните 5 години, да речем. Времето тече, в крайна сметка те не се обучават толкова бързо и това ще бъде някакво предизвикателство за бизнеса, предполагам. Това ще бъде предизвикателство, но както казах, до голяма степен това зависи от качеството на данните, които се подават, и всъщност много важно е как ние структурираме данните, в това е нашата сила, да можем да структурираме данните така, че да ги подадем било то към бизнеса като такъв, който да може да стратегически да планира бизнеса си, или към селс агента, или към бота, който да подава информация. Но във връзка с статистиката, която споменах преди малко, изключително важно е от гледна точка на потребителя, го казвам, ако вие влезете в един онлайн магазин или онлайн сайт, няма значение дали е магазин, и обикновено това, което виждате, е един чат-бот, който ви казва: здравейте, какво бихте искали? Помислете си как бихте се почувствали, ако вместо ви попита какво бихте искали, той вече знае какво търсите и ви предложи това, което търсите, всъщност да го намерите много по-бързо. Вашия customer experience ще бъде много много по-високо ниво. С колко ще се скъси времето за покупка според вас при такива препоръки? От една страна ще се повиши процента на продажбите, а от друга страна не мога да изчисля точно колко ще се ускори покупката, но е изключително важно да можем да измерим това нещо и да се стремим към подобряване на тези резултати. Далеч ли сме от момента, в който прекомерно ще зависим от автоматизацията при подобен тип решения в сферата на търговията? Зависи от коя гледна точка го разглеждам. Ако гледам от гледна точка на клиент, всъщност, според мен, усещането за клиента в голяма част от случаите всъщност ще се подобри. Вярвам, че ще има случаи в ситуации, в които той ще се почувства по-зле, защото ще иска да си говори с човек, било то да си пише или да разговаря с кол-център. От гледна точка на бизнеса, мисля, че по-скоро
плюсовете са повече от предизвикателствата, но отново искам да подчертая, че тук е изключително важно как управляваме процеса. И това не е само от наша гледна точка, като собственици на този бизнес, който искаме да развием. Това е много важно за обществото като цяло. А какви технологични ограничения срещате в работата си, тъй като работите в една сфера, която постоянно се развива и то с невероятно бързи темпове? Ограниченията за нас не са и лимитациите не са чак толкова големи. В момента ние работим с един от най-големите онлайн магазини Shopify. Там е нашето ограничение, защото изисква изключително много ресурси, за да можем да покрием всички големи платформи. По-скоро бих казал, че това е ограничението, за да можем да... Защото технологията, архитектурата, всяко нещо и интеграцията между платформите изисква ресурси и време. Така че това е нашето, как да кажа, чисто стратегически, това е нашия стремеж и нашето предизвикателство. Казахте, че целта ви на този етап Европа и Северна Америка. Как гледате на азиатските пазари? Азиатските пазари са изключително интересни. Аз бих казал, че азиатските пазари се равняват на американския, на северноамериканския. Но там заради някои ограничения, всъщност, може би навлизането е малко по-различно, малко по-трудно, докато много стандартно се влиза. Аз, тъй като идвам от аутсорсинг бизнеса и съм работил последните 15 години с международни компании, мога да кажа, че няма културни различия на практика между България, където ние в крайна сметка създаваме тази платформа, Западна Европа и Северна Америка. Докато с източните пазари все пак има такива. Кои пазари в Европа очаквате да се развият най-бързо за вашия бизнес? Бих казал Великобритания, региона на Германия, Швейцария. Това са традиционно големите пазари, защото за развитието на нашата платформа всъщност ние имаме нужда от размер. Не случайно се насочихме и към онлайн търговията, която се развива. Очакванията са тя да бъде, че вече е около 5 трилиона, което е долара, което е огромно и искаме да вземем малка част от него. Планирате ли да отворите офиси в други страни, предвид това, че ще оперирате на много пазари? Първата ни амбиция е да отворим малко нестандартно офис в Канада, тъй като Ангел е позициониран там, моя съдружник. И това е най-естествената стъпка, защото поради две причини, поради няколко причини всъщност. Първо, защото той е ситуиран там. Второ, защото това е северноамерикански пазар. И трето, въпреки че нас не ни касае директно и толкова пряко, търговските взаимоотношения между България и Канада са като в Европейския съюз, така че нямаме лимитации. Добре, за финал, как си представяте ChatHala след 5 години? Искрено се надявам да бъде разпознаваем и да бъде използван масово от онлайн търговците. Пожелавам ви успех и се надявам да ми гостувате отново с страхотни новини за развитието на платформата. С удоволствие, благодаря за поканата. Мой гост беше Методи Георгиев, съосновател на ChatHala. Преди да се разделим, нека видим още един интересен материал на колегите от Bloomberg. Време е ежедневният ни сегмент от Wall Street. Дейвид Уестин отново е при нас, както всеки ден по това време. Много се говори за Китай, но по-важното е, че след визитите на Блинкин и Йелън се говори много за амбициите на Пекин и какво е нужно от нас, от САЩ, като помощ за изпълнението на тези амбиции. Много се говори, да, за технологии. Президентът на Китай обяви, че одобрява кампания за някои редки метали. А САЩ сега се очаква да наложи ограничения за инвестиции в технологии в Китай. Потърсихме един човек, който познава особено добре технологиите и особено добре технологиите в Китай и САЩ. Сам Палмисано, който е бивш директор на IBM. Сега е председател на... Попитах го какви практически ефекти ще има това за развитието на технологиите в Китай и в САЩ. Страните винаги искат да са конкурентни. В миналото имаше битки за природни ресурси и производство. Капиталовата интензивност също. Днес всичко е за данните, облака, изкуственият интелект. Нали казват, че данните са новия петрол? Хората се опитват да запазят преднината си и трудно е да осигуриш достатъчно пари, за да наваксаш. Точно това става днес с Китай и САЩ. Двете големи икономики, които се конкурират и се адаптират на базата на конкуренцията.
Нещата се усложняват, както казвате, от факта, че технологията не е регионална. Тя е глобална и взаимосвързана. Ясно е, че така и като говорим за редките метали или редките елементи и тяхното абсолютно значение при полупроводниците и технологиите. Да говорим за тях. Вие ги познавате, аз не. Разбирам, че става дума за Галия и Германия. За тези двата четох. Нямам представа какви са те. Но всъщност Китай не спира износа, а ще го лицензират. Ако наистина ограничат този износ за САЩ и за Запада, колко ще ни попречи това да произвеждаме чипове, които ни трябват? Ако говорим, например, за Галия, не Германия, а за Галия, Китай добива около 60% и преработва към 80% от световния капацитет на предлагане на галий. Ако говорим стратегически, ако Китай лицензира неговата икономика, ако наложи такса, за да се възползва от преимуществото си, но го ограничи, това ще има последици. Или пък може просто да го използват като лост при преговорите, но това ще се отрази на търговските преговори и така нататък. Но каквато и стратегия да избере Китай, каквото и да решат, вярвам, че САЩ и техните съюзници са длъжни да защитат предлагането в краткосрочен план. Освен това, мисля, че ни трябва дългосрочна стратегия на самодостатъчност при тези редки минерали. Много се говори, че САЩ планират указ за ограничаване на изходящите инвестиции в Китай, особено в технологичната сфера. Колко зависима е китайската технология от американските и другите западни инвестиции? Зависи в коя област на технологиите. Но Западът води при полупроводниците. Според мен води значително. Това е съчетание не само на производители, но и инструментите за производство, дизайнът, производственото оборудване, науката за материалите, всички елементи на екосистемата. Западът е по-напред. Като казвам Западът, имам предвид САЩ, Европа, Япония и Южна Корея. Те са преди Китай. Затова китайците силно инвестират и се опитват да наваксат, защото виждат, че всички тези нови технологии, за които се говори, изкуствен интелект, облачна инфраструктура и изобщо моторът на всичко това са чиповете. Полупроводниците. Не можеш да направиш и поддържаш всичко това без свръхвисокотехнологичните чипове. Споменахте облака, високотехнологичните чипове, но се задават и квантовите компютри. Най-общо, в средносрочен до дългосрочен план, кои са критичните елементи, за които трябва да можем да се конкурираме с Китай или всичко, което изборихме вече? Ще добавя още няколко неща. Биология, 5G и кибер. Това е голямата петица или голямата шестица, без които не можете за бъдещите технологии. Причината е, че не се ползват само за търговски цели, но имат и двойна употреба. Много от нещата, които са налични за търговски цели, могат да се използват и в националната сигурност. Така че всички тези големи области, където аз и много от колегите ми от научната общност смятаме, че трябва да се насочим натам и да запазим преднината си. Въпреки това, Китай инвестира сериозно. Преди няколко години смятах, че имат общо към 2 трилиона долара в тези сфери. Само САЩ не, но заедно с Европа сме конкурентни. Затова е важно да се сътрудничи с приятелските държави и съюзници. Дойде край на апдейт за тази седмица. Гледайте ни отново следващите събота и неделя от 19.30 часа в ефира на Bloomberg TV България. До тогава следете по-важните технологични новини в нашата Facebook страница апдейт, както и в сайтовете InvestorBG и BloombergTV.bg.